Eu ада ви ся ворер, че как заспива леко. Ако не иде сам да Trinket it. Отос! Е бати та пака! Ice block. Ice block down. Die by the sword. Enrage regeneration. Intimidating shout. Exemplo. Die by the sword down. Prismatic crystal. Shield barrier. Cold snap. Shock wave. Cold snap какво прави? Като ме удариш та фризва. Е, тогава с подобно. Combustion. Им някак. И то сега за мен. Ice block. Чек, постоянно са над 60 FPS. Защото съм заключил на 60. Ice block down. Да. А,